Здравейте, пак сме ние, снимаме втори епизод и гадното е, че си престартирах Майнкрафта и като влязах нямах никакви неща, а имах толкова много желязо. И сега той там нещо ще направи. Ние тук Събирам вътре, си тук материали. а ние тук вътре дори можем да помогнем. Не знам. С какво да помогнеш? Не, кажи, какво правиш? Аз събирам материали. Ако имаш камък, ми дай и дърво. Аз ще отида тогава в някоя пещера. Ще направим каменна кирка. Това ще стане нов, къде ще ходиш. И ще взема меч. Имаш ли храна? Да. В честа. Колко? 10 рутен флеш. Направя хлеб. Ника цели хлеб. Добре, аз сега ще си направя материалите и ще ходя пак за желязо. О, има храна. Направих един хлебец. Ти какво ще правиш? Виж в печката. Не е стигнало. Ето, това сложих. Имаш едно, нали? Другото е за мен, защото аз съм много гладен. В смисъл. Като ходя там. Добре, ще взема всички ротен флеш. Добре, може... Вземи хляба. Взех. Не, няма ми стига. Ще ми стигне споко. Отивам за желязо. Чакай. Само да си увлича брат. Ако искаш, ще поубивам малко зомбита за броня, ако ми прихвършва. Ма с меч, не с ръка. Какво правиш? Събирам си камък. Че днеска, защото трябва да огледам. Предупреждаване. На къде беше пещерата, че не е кайте? Само да не се убия. Да. О, оживя. Оф, човек, дай такива. Факли. Никак. Къде е дървото? Аз го взех всичко, трябваше ми. Аз нямах неща. Защо? Така. За дърво? О, желязо. Това е добре. Ти виж дали ни е на нормално или на трудно, защото чудовищата са много наистина. Човек, идваш без меч. Защо? Защото нямам дърво. Сега ще събера дърво да си направя каменарски материал. Добре. Аз вече имам тук 3 желяза. И ако ни чувате зле, като снимаме, знаем, просто нямаме микрофон и като той снима от таблета, аз нали не се намирам точно до него и се чува малко лошо. Но ще се опитам да. Добре. Още такова. Абе, виж, тая пещера е огромна. Ще огромна е. Няма тук много да копай, да не се изгубя. А ти не... О, още желязо. Копах си кол и има желязо. Ама ти не иде при мен, чуле? Да не изгубим къщата, четение на такова. Ма аз знам къде е къщата. Други ще отбележа с дървена кола. Виж, как ми се бъгна. Видя ли? Беше ми се бъгнал тук, копах айрана и не ми се изкопа. И после как всичкото едновременно започна да се чупи. А вие стил Венси, там, групата в Вайбъра. Не знаем какво да правим. Тук може да намерим после диаманти, където съм има такова. Лава ми
Защо идваш при мен, бе? Аз вече имам 19 айрон. А защо ти е честно? Да си остава глупост. Да си остава всичките неща. Защо всички? Само камения. Тук има много такова. Кол. За всеки случай, ако мога. Само гледай да не се сгубим. Помниш ли къде е изхода? По-скоро камък. Да, нагоре. Ако може да спрем сега за малко. Ние сега ще го спреме и ще започнем после. Когато намерим нещо. И така, Елате бързо при нас, диаманти! връщаме се сега и само да видим името на брат ми. Открихме диаманти. Аз ги откриех. За мен са. Ето ги. Вижте ги добре. Чакай само да направя печка, че нямам айрон кирка. Аз тук ще изкопая около диамантите, да се знаят къде са. И колко са? Те са много! Има и айрон! Аз ще изкопая. И така. Ви показахме как се намират много лесно диаманти. Ама това беше на късмет. Но много яко, че ги намерихме толкова бързо. Нали? Диамантите сега са 4. Не бе, има още тук отгоре. 6. Кажи колко са, като ги намериш. И една кирка, чули? Още диаманти. Чули? 4 са тук. Има много повече от 4, повярвай ми. Вече си... сега ще направя кирка, чакай. Да, направих си кирка. Идвам да ги изкопая. Биби. Аз тук събрах. Диамант. Сега ще кажа колко е. Първия ми диамант. 2, Имаме 14 айрон. 4, 5, 6. 6 диамант. Не, 5. Имаш ли диамант в себе си? Нямам. Ами тогава са 5. Нищо. Айрон колко има? 11. Аз пък имам. Аз имам. Те се тъкат. Нали има още тази в честа в къщата? Да, 9. Мяр да си направим по една айрон броня. Не по една айрон броня, ми по един айрон чест клей. Какво е това? Ризница. Не, може и по броня. Не, добре, да не ги изхабяваме. Броня имаме. Не! Чакай, бе. Водата ми е сласка на долу. 24 айрон. Да. И 7 в мен и още имаме в къщата. Добре, ще направим една кирка. И може после да ходим в ада, ако имаме някъде. Къде е честно? Той е някъде там. Добре, човекаре, умитаме се, чули? Ей си! Ела при нас! Това е сестра ми. Защо в честа открих диамант? What? Това е някакъв бъг, бе! Как? Как? Аз го сложих там. 6 диаманта. Да, добре. Ами да си направим да направим 2 кирки. Или една кирка и един меч, как искаш? От какво? От диаманти. Една кирка и един меч. Да, то така. Ако ще държи меч. Защото аз ги намерих. А кирката? Ще си ги сменяме, все едно. На къде беше изхода? Диаманти! Да, бе! Къде? Долу. Аз имам айрон кирка. Ще си ги поделим. Има и редстоун! Ма те диаманти там аз ги открих. Добре. Ще си ги поделим. Чакай, само трябва да го направим така, че да не паднат. Ще го заградя така. Човек, тук има обсидиан. Може после да си направим и портал към ада. Искаш ли? Чакай, дай на мен да го заградя. Споко, бе. Аз тук ще ги взема, няма паднат. Добре, за всеки случай ще го заградя. Човек, не мога да повярвам. Втори епизод и вече има диаманти, нали? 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 Са само 2 тук. Може и да са повече. Не мога да повярвам как толкова бързо намерихме диаманти, нали? Аз имам 8. Да, само 2 са. Добре, аре да смакна от тук.
За редстоун. За какво ни е? За Ау. механизми. И за бутало. О, добре. То нали трябва също с айрон кирка? Кое е буталото да се Не, чупи? това редстоун. Ок. Готино, че като го натиснеш свети. Да. Ма ти нямаш ли факли? Аз имам. Аз вече имам 23 редстоун. Да взимам ли още? Чакай. О, добре. Търся тук около лавата още диаманти. Я ми фърли и блок. Човек стига, защото сега ако умреме, нали знаеш, всичко ще изгубим. Аре, по-добре да се върнем. Но човек, ти се качва, аз нямам... Имам... Фърли ми блокчета, аз имам камък, един дърт и една стоун кирка. Аз... Фърли ми купчета. Аз нямам. Трябва ми да се... Добре, аз имам... Махай, сега ще се събера с мултики. Ок, чао. Чао. Отивам... Остави ми факли, остави ми Може да факли. направим 2 меча и една кирка. Факли! Имам само 3, бе. Те ще ми стигнат. Искаш ли да си направим... О, аз тук на обратно открих още айрон. Искаш ли да си направим по една кирка и една кирка и по един меч? Искаш ли? Добре. Защото ще ни стигнат диамантите. Май. Не съм ги смятал, ма мисля, че ще ни стигнат. Не, няма. Няма ли? Стигнат за 2 кирки и един меч. Ама човек, ще направим една кирка и 2 меча. Само че сега не помня на къде беше изхода. Спомних си. Ок, тенк, чао. Не е на тук. Май е на тук. Нищо, сега ще пробваме. Ема още втори епизод вече имаме диаманти. 8 дори, нали? Не 2-3. Накъде чуваш, но там не е изхода. Така ли? Да. Все едно. Да, ти покажа. Не, виж, тук има факли и изходи. Да, това го помня, това помещение. Не бе, натам е изхода, по водата нагоре. Натам е изхода, да. Ето. Ох, колко се радвам, човек. Не мога, повярвам. И известните ютубъри, които снимат клипове на Майнкрафт. Кой ме бие? Лавата! Лава. Тук има лава, аз не я забелязах. Известните ютубъри, като няма ги казвам, защото аз знам повече руски ютубъри. Аз сега ще ви кажа няколко български. Дидоди, Едъръх, Хевън Булето, други. Абе, те са много. И не съм, Файс. и не съм виждал да намират диаманти още от втората си епизод. И то нашите епизоди са по 15 минути, нали? Хевън Бул и Едъръх имат такива епизоди, където на първи епизод в 300 минути намират. Ама ти умря? Да. Имаше айрон вече, човек. Едно е. Добре, все едно. Аз имам 36 айрон. Може да си направим айрон голем. Ма не ни трябва. Ок. Ама те са намирали диаманти на 300-та минута. И ние го намерихме на 300-та, защото 15 минути ни беше първата серия, а тази серия на колко е? На 13 хора. Така че, не! Така че може би се... Не! Какво? What? Не! Умрях! Бързо ти взема нещата. Бъгнах се! Влязох в блока. В един блок и ми се бъгна. И как може? Имах толкова много диаманти и желязо. Там. Виждаш ли ги? Те може да са изгорели в лавата, бе. Гаси! Едно зомби ми бутна. Как, бе? Ето ги! Къде са? Тука, където аз умрах. О, да! Ето ги диамантите. Горе има И айрона. О, взех и айрон. То друго не ни трябва, нали? Чакай, има и още нещо. Не, другото не ги взима. Друго не ни трябва, нали? Качвам се. И ние сега... Ще взема тези неща. И така, тук ще свършваме Аре! епизод. Виж как се бъгнах! И чао. Щупи ми